Даков. Еф. Даков, стой да чуеш Дърт какво предлага. Тес не са ли са сещали, бе? Ма чакай да чуем Дърт какво предлага. Имам някаква идея. Дърт. Еми така по-скоро. Ако я убием, полисят. Ето и кът снайперисти пак. Кът предния път за суна. Е, може да го направим като случайност. Паднал е по стълбите и си е щупил главата. Или докато кара колата. Е, катастрофа. Няма смисъл, брат. Ние с кметицата му ще се държим, брат, искате да бъдете. Няма да убивам аз кметицата, оправите се, аз искам да стане по-дълъг ролплей, отколкото да идем и да бъдем, защото това най-лесно. Аз отязвам на хубаве. Ми, добре, давай да се качваме с Даков. Фернандес... Ама предлагах. Фернандес, да. Какво викаш? Ти си временен шеф. Временен шеф, отчитате са пак, въртите си нещата и внимавате много, ще ви дадем окачи къде се намираме, идвате с цивилна кола без да ви имате опашка. Излез да му обледа. Той ще чупи вече. Чакай малко ви кречат. Не. Отиваме да се крием. Джейн, излизай. А, окей, окей. Се крием. Излизай, Дърт. Даре. Временен шеф ви е Фернандес. Вие ще ви дадем локация къде се намираме и там ще се учитате. Ако идвате с цивилна кола и гледате за опашки. Добре. И внимавате какво се случва, да не ви фанат. Окей, окей. Провличате се, дегизирате се, правите се там на клон. Хубаво, добре. Ай, отиваме до магазина. Отиваме до магазина. Дете, ако ще се поръчат, гледа. Ще... А, чакай сега, чакай ще, да, временен шеф, Фернандес. Как да скрим оръжието от гърбовец? Не можеш, трябва просто да нямаш тежко оръжие. Да ви го дам ли? Не, ако искаш ми го дай, или просто аз ги свърлям някъде. Сега пак трябва ги свърлям. Чакай, ще го пукна в оръжието. Да, просто може да го пукнеш. Много съм умен, уе! Ма после пак трябва да си правим дрехите и ще ги снимем. Аз ще ги снимам. Аз май ги... Ни ги имаме запазени май. Те, а, не. Не, не, ние правихме регистър. А, не, не знам. Емли, дай да съм пари да виж на нещо, моля те. Не. А! Да, това аз трябва да съм пари. Аз си прибрах пистолета. Само един пистолет си вземи, да имаш. Ай. Put. Put dispenser here. Сега трябва ходим се преобличаме ли? Ааа. Ма първо искам да отим до магазин с купе това. Ехуе. Само не сме си цивилна. Ооо, Емле. Че извиняваш, ама вече от колко години се познаваме. Спокойно, бе. Ааа, аз карам цивил... Не, да, аз карам цивилните това. Дай. Аз паднах. Не, тая. Айде бе. Ааа, цивилна. Сега си риде. Отивай до магазина. Не първо през банката, после през магазина. Що пък пре... А? Що бе? Що през банката? Дай сега пари. Ай влизай, де! Какво са таковаш? Няма да взимаш пари сега. Е, искам да купя кола. Има ли няма да взимаме сега пари? Къде да ти маркирам? А? Ай ти маркирал. Нобер ли? Има ли по-силно... Още сега ли, бе? Какво става, бе? Мога спират тези коли, бах, май. Полицейска кола? Ням, ти не беше полицей. Ти още ли седиш там? Не мога да карам аз. Ма, поне не съм я очукал като тебе. Ти имаш патрулка долу, ама. Ти беше на летище патрулка, това е цивилна кола, нещо е бъгнало. Че му стреля? Стреляне? Да. Ако са полицията, това е FLRP, не можеш. Ние трябва да стреляме първо. Или то пък, щом кметицата е дала заповед, значи те може да стрелят първо. Ааа, така ли може? Що не направи тъс мафиотската къща? Най-в края, никъде. Ете. Еми, да, и че, виж колко е яка. Аз бих я направил, тъй. Мафиотска къща. Еми да, виж колко е яка. Само че ти докато изтриеш интериора, оха... Някакво никво. Тъй като кажа е направо...
са хилят тия, защото им. Сваляй колане, миле. Сваля съм. Кой пише? Чакай, ма. Не телефон. Чакай, ма. Майка. Значи сега трябва да ходим да обираме магазин. По-силно е, миле. Значи сега трябва да ходим да обираме магазин, после да ходим при него, ля? Какво каза? Не. Да, какво каза шеф? Какво трябва да правим? Защото нали каза, че трябва да правим... Трябваше да се чува, няма ти кажа. Косо да привлечем и ще обираме магазин, ли ти? Мала да се бе. Ааа, да се привлечем, после да ходим при него, нали? Какво да правим? После нали той каза, че ще им прати локация да... После, Емили, ако някой спи, ми кажи или говори по-силно. Мама спи. А, добре. Ай, кажи пак. Аз имам облекло. Може да сложа него. Избери облекло. Ти нямаш запад. Няма спомням, дрехи. Аз имам тая. Айде да видя. Нямам пари. Ще им дадеш малко. Няма да ходим до банката, кажи на да. Не, чай, тук ма има банкомат. Я, ела тук, ела вътре. Емили, ела. Искам да видя дали може да видиш запазните облекла. Моите ли? Да. Е, трябва ги платя. Избери облекло. Смени... Ааа! Как ти си запазя и аз облеклото? Еми, за мен ме питаш и закупи да пазя. Потвърди тази поръчка, да. Задай име на облеклото си. Ей, дай аз ти да го запазя. Ама дай ми пари. Също, няма. Арде. Уди, чакай, де. Вашето облекло е запазено, яви. Са, уния дрехи трябва да си ги правя много. Смени дрехи, си примахни облеклата си. Ебо, ау. Значи пи, чакай. Къде, да, тук. На 200. 200, на мене 200 на тебе. Е? Ей, мерси. Сега трябва да се запазя това облекло, защото май не ми е запазено. Да. Ще не мога в магазина. Чай се махна върху връзката. Избери облекло. Коста да е. Ама... Остана, бе! Остана. Ах, ти било за раница. Ти как го направи той? Аз мам тук, виж аз... Еми, виж аз като цъкна тук е. И виж, закупи облекло. И закупи и запази. Така... Ние гащи пи бяха. Бели. И чес? Дай първо бузата. Мафия. Тей. Сега. Избери облекло, смени дрехи. Той, а. Значи, имам това. Тихо малко, бе. Той как е? Има ли, видам ти таковата, махни се. Тей. Скъсти панталонки и бузката. Ах, ще я поръдна. А? Какво? Така ставам, леле. Абе, дядата знам какво беше, бе. Е, това виж го. Не мога. Остема да си направи героя. Само да ни спустим този. Тъй, че трябва да се направим бързо. Ей, тъй съм. Аз съм то. Ама не е. Изчакаш. Не, трябва да се пробвам. Е, тъй бях ние. Виждам ти задник. Умима на задник. Значи, добре, ще съм с този пантон, там ще сменим бузата. Виждаш ми задник. Аз пък виждам твоя. Ало, то няма тако са. Е, това е ако? Ето. Мери. Мазокчано, де е? А, така. Ето нас ме е... Не сега? Там съм такава блуза и ще махна някенцето.
Скънчи Соник. Как да махна тази тени? Има ли, не знам. А, не бе, чакай, тук това е това. Де, значи тук... Къл бях избрала сега. Ти трябва. О, тучи тук можеш да ги виждаш. Ето май ти виж. Те ли беше емле, явиш? Така ли? Виждаш ли? Не мога. Виж ми гъщоците. Не мога сега. Остай. Така. Обувките друг цвят са. А не бяха бутуши. Ма ти пък бутуши грозни, бе, бяга тук. Къде са обувките? Луксозни ти обувки. Абе, ти ето ги, Емеле. А? Ти по-тал кеф ли то? Ужас. Направи си като Скарлет. Еми, аз ти се опитвам, ама. Не мога да намеря това, дето тя го има носило. Не можеш, ти нищо не можеш да намериш. Пълтото не мога да намеря. Ай, ти можеш да. Ей го бе. Там че няма черно, сиво има там. А, аха. Намерих ли та. А, тука няма, а то пък на друго място. А... Гащите ще ми направили. Или пък... Бе... Като не сме ги запазили... Са ти с дънки, а какво... Аво? Да, ей сега. Айде, айде. Колко? Ма, да, да. Да, да, да. Айде. Ти значи. Ей, как там бе? Айде, само ли стои? Или не? Кво? Виж да споделим. Ужас. Ей, какво бе? Казвам си мнението. Ти... Никога да няма. Ти панталона не ми харесва. Може би ако панталона... Да бе, идвам! И... Ето. Ще, да. А, така. Ще изчакам, а бе. Кой ти звъна? Дърт. Ало. Дърт, къде си? Е, тама за направихме. Фернандес къде е? О, нямам никой идея. Последно го видях на къщата. Майк Медиците го отбляк. Ао. Пройте да го намерите. Аз няма излезна от тук, както и шеф сигурно. Пройте да го намерите. Добре, аз имам номера на Медицата.
Не, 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 намерете Фернандес и се опитвате да го измъкнете без излишни жертви. Ако се налага, тогава трепете. Добре. Айде. Айде. Ящик. Трябва да благодарим, бе, как? Ма ние са звикани. Лично дай малко парички. Няма ти дам, сума ти пари ти дарах. И аз нямам пари. Обади се на Таков. Не интересува. Ти ме да си взям тъпички котите. А? Кой, някой дойде ли? Не, отивам до магазина с тега пари. Не, Емили, без мене не тръгвай. Нали чу какво стана? Отдаде магазина. Чули какво ти казах? Ай, някакъв този дойде. Чай го питам за пари. Няма, излизай, аз ще предам, Емили. Тук съм, бе. Така, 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 така. Чакай да... Шапка ли ще сложиш? Аз към сложа беретка. Ехе, 100 долара, майка! И колко пари имаш? Нула. Нула ще имаш. И не освен да съм така. А. Ясно, грозно си. Трябва да си оправя ръцете. Нямам пари. Вече, моля да дошия дома. Ай, отивай! Отдате магазина. Отивай, не ме занимавай. Тейля, пари идвам. Бягай. Аз тръгвам. Чакай, маде. Е, какво ще чакам? Дойче, не. Емили, нямам и време. Чакам кай на този. Така, да ти кажа. Шефа каза, че са увлякли Фернандес. Може би са увлякли. Може би. Трябва да го намерим. Как ще стане тази работа? Как да намерим Фернандес, понеже е бил отвлечен? Не знам. Ще помогнеш ли? Половин милион за главата на кметицата. Оха, половин милион, оха. Ахам търсен кметицата. Нали знаеш, че няма да ни го дърят на нас? Оня го пише, нали знаеш? Какво? Не виж, че е админ. Е, взем че класата, бе. Не, добре. Не. Трябва сме цивилно. Не, че трябва сме цивилно. Собанък птицата. Не бе, не мила мангал, бе. Лега, бе. Скали ти върнава. Продавам бъбрици. Кажи, че трябва да срещна с адвокат. Анонимно! Ай, че съм тъп.
Е, да, ама не мога анонимно. Как беше анонимно? Не, с стрелката надясно. Е, как? А, то май трябва да си звънял при това. Не става. На съобщение. Добре, как че де. Да, на съобщение. Добре. Сетиха се да пишат за това. Кметството. Някой следва ли ни добре? Кметството ли ти ушва? Ну да. Къде е кметството, е? Направо. А. Знам, аз го знам къде. Тъсни дига. Нито Фернандес. Имаш ли оръжие? Имам пистолет. Добре. Това не трябва. Да сложим на маска за всеки случай. Не! Ти луда ли си? Виж къде отиваме. Ти пак бива ли така пак да се обличиеш, бе? Е, не същото. Хей. Ще ми направят проблем заради тебе, така аз ти казвам. Като не ме изчака. Какво ще изч... О, боже. Дай се разделим. Търси и това. Офиса. Не на всякъде търся. А тук има някакъв офис, ама няма никакъв. Ама първо казвай чук-чук. Чук-чук. Няма никой. Чук-чук. Може е в полицията. Чук. А. Тука няма никой. Има ли? Натам търсих вече. Този те са чинати дигни като издирват всичките. Чук-чук. Де аз знам, бе, може да е куха. Чук-чук. Отивам на другото крило. Чук-чук, е, другото крило ли викаш вече? Може да има тайни врати и такова е. Чук-чук. Ах, банкомат. Чук-чук. Охо, тук има стоба за покрива. Директна размяна, елата на мафия, хао, оу. Какво? Виж какво пише в Твитър. Гуйното. Графки да съм не съм зарителя. Шеф е ти откъде не знаят, че Мафия Хаус къде е? Не знаят. А. Там са го отвлекли и там го държат. Там ли? Да. В нашата Мафия Хаус, майко. Да, но приближете се нека до Мафия Хаус, без да ви виждат. Отдалеч се ще. Е, това ще бъде трудно. И ще ми дадеш локация. Далече от Мафия Хаус, но да имате видимост към него. Добре. Най. Емили, ай по-бързо, че ми са сири. Ау, как ми са сири. Ще пръдна. Направо съм на страх. Дай ми локация. Не. Отиваме на Мафия Хаус, само че... Не, махни локация, адска. Ти ми на бензиностанцията. Трябва да имаме видимост към него и да ни разбира, че сме там. Това ще бъде трудно. Няма да има вече мафия, им ли? Та-на-на-на! Scarlet Revive 7 RDM. А защо предното тако и страничното са счупени? Да питам. Кое? Огледалата ли? Да. При мен, но само твоето е счупено. Пак ти тъпта кола. Кол съм им направил, че... Опа. По никакъв начин не се изкарай пистолета.
Заправим, че се... А? Може да има снайперисти. Ими, ако има, ги убиваме. Ама, нали знаеш, клекнала. И ако има снайперисти, доближаваме се до тях, клекнали. И натискаме Р върху снайпериста, чули? С пистолета, нали? Да. Чай да си карам нормално, защото може да има полиция около нас. Не може. Ими, 100% има. Ти пък се оглеждай. То пък една цивилна кола това, бах ти. Ими, то те и пише кола, например. Така... Ей, добре, бе. Фенен. Той бъл куките до 5 минути или умира. Ма. Ау, Криси Иванова. Тъс май е... Ау, тъс са червената коса май. Май да. А, колело. Как ще го направим? Те сам могат да ни виждат. Как се спалнат с кола? Ето и като се спалнат колите, човек. Махни локацията за това. Ти си я сложил. Е, аз как ти махам твоето? Ами? Някой махнат снайпер. А, някъде да са толкова да са насам. Все пак това е планина и не виждаш нищо към къщата. Да. Сам да не падне. Което е най-вероятно да стане. А? Най-по-бързо де. Най-по-бързо, че нямаме време. Той Фернандес ли го отлега? Да, да. Гледай си карсата колко си близо до къща. Сам ако е вътре... То с майни спекте това. Спекте това ли не? Е, вив. Какво? Изчакай малко. Стой! Има край да ви... Чуваш ли ма? Ау, да. Ай, иска подкуп. Тихо, чакай. 100 емили, спри са ти казах. Чувам кола. Гледай дали е зад нас. Не е зад нас. Къде си? Тук в храст. Чувам полицейска кола. Не, ти от филма. Махай го този. Не, ако искаш, не дей, не дей. Не съм чакал. Голям шеф. Аз нямам снайпера. А, ето го мафия хаоса. Къде? Узо в храсти. Няма снайперисти по място, виждам. Има една кола. Не, какво стана ли, коне ти? Какво? А, този дойде. Какъв този? Или какво? Ако съм изправил интернет, ще ти бъдам най.
Ало? Ало? Да. Чакай, че тука... Някой щеше... Чай му се обара? Те тук убиваха някакви. Ало? До тебе съм в дървото, съм се скрил. Надясно от вас има едно дърво, аз съм... Да, видях. На... Горе ли или зад нас? Не знам, горе до пътя точно. А, стрелят са. Не знам, аз стрелям. А, да. Добре. Стреляйте и вие, ако имате снайпер. Имаме и пистолети. Мерете с пистолетите, ако можете, стреляйте понеже. Добре. Или се промъкнете отблизо, ако можете. Добре. Не. Ей. Извади пистолета. Пистолета ли сме? Краски. Някой мъсна и пилисти, мили. Ади бе, клякай бе! Мале, опитва се да ни убият. Бягай, бягай надолу. Да ни виждат. Бегай надолу, чик. Има мотор, ага. Ясно. Ало, има кръв тук. Внимай да не те разберат къде си, защото всички ти ще умрем. Храста ли си? Да. Нима бутай. Ко ти каза шефа? Нищо. Да се доближим колкото можем и да ги убием. Ти пък какво до мене пак правиш, бе? Кликни, бе. Не съм кликнал ли? Не. А. Никой не виждам. Има един мъртъв. Ау. Двама. Не, дама ти имат снайпери. Стой, стой там. Опа, виждам един. Стой къде? Там. Давай надолу, бабо. Надолу. Без да бягаш. Някой стрела. Ще минем на отзаре. Един беше излязъл от къщата. Видя го. Адска краса тя така. Само че отзаре, ако никой не пази, можем да им влезем. Що си искали по Томи гъна? Може. Ама. Стрелят. Да не ме видят през прозорите си, защото... Давай тъй надолу. Ще стигнем до камъка. Яко е до тук. Върха, който можем да ходим. Надолу да. А, така. До тук. Как ще излезем надолу сега? Имахме снайпер тук. Има снайпер ли? Не, ако имахме, лед. Ще ти ба майката, клякай! А така е. Не ти, аз. Ще... Майка ти, герой дай ба. Аре ще ме видят, ве, тапако! Се виждам само, че хвоня в храз. А, някаква кола хвоня, такова. Ти къде си? За теб. Аха. Чакай. Може да ги виж писа тия? Ми е... От нашите са май. Сигурно ли? Уи. Насам. Не, ще падне! Умря ли? Напред. Бързо, иди. Внимавай, трябва на 100% кръв. Иди се хвърля. Мале, Емили, господ ся, ако имаш аптечки. Имам аптечки да си сложим. Не де, че ми дади. Господ си.
прибират това. Мога направим някоя измислена манджа тук. Значи Урис с кюкета и някакъв лоск. Давай на долу внимай да не умреш. Не ми каза, че ще умреш. Внимавай. И аз те и паднах. Ау! Кажи се айдито. 3.48. Е, ни на мене! Уф, това. Къде напиша ревайв ли? Напиши ревайв ID, твоето ID, паднах. Паднах от... Не, кажи. Кажи, подхлъзнах се. Или може, ако те съживят, де. Може и да не те съживят, я знам. Да пробвам. Къде? Е, това, което ти казах. Ревайв ID, 48. Подходна се. Какво стана, кажи, напиши. Оу. До мене са стреляте, има ли? Ако искаш ми гледай екрана. Хай. Да пращам ли? Пращай. Не виждам никой. Опа, виждам някой вътре. Това май свърши всичко. Питай го този дали... Ко стана шефе? Качай се, убихме. Кво стана, спечелихме? Мене се чудно ми стана как се оперирах един с 4. А, Джен къде? А, приби се. Бълката. Де там, а намерих ти банята, там оставих ти. Дали се не видим? Не, бал съм там, рих. Е, ко си? Да, много се забавихме с нея. Боли. Аз как? Кажи ми, защо си замесен в такова, за такова нещо сега? Ай, напиши сайди дори. Аз не разбрах как отрепах три пъти един и същ човек с най-мик. Напиши си го в това. Играта. И си мислиш, че... И чакай ти, какво си мислиш, че сте ли да можете да ни убиете, така ли? Брат, направихме ги, направихме ви. Ти кирни въпрос. Кажи като видо. Спри. Е такъв храст съм. Давай набира, давай. Там са ли? Дърт съм вече. Как ще да спечели тази война? Фернанди, добре ли си, моето момче? Не разстрелях го, я банят, не знам да е как си. Просто така ми мозъха с снайпер, в принцип. Сега ще видим как съм. Ко стана с оня мърва? Де си? Разпръстат ли мозъка по стената?
Не, не точно. Знам, аз после да... трябва хубаво да го чистя. Аз ще бих една женка тук три пъти. А, така. Червена коса ли беше? Червено. Отдалече беше? Аз с къде филата. Къде беше това там горе? А? Опа. А, тук какво ще я правим? А, чакай малко. Може ли? Мерси. Накажи, мерси. Казах бе. Я да я разгледам, това ще има на къща. Толкова много работи се случиха вътре. В някаква вана са го намерили този. Ето как аз би го държал. Ей тук. На това в някаква вана на втория етаж. Нещо за пене имаш ли? Да. Що ми гивнеш? Не. Ние докато дойдем... Къде са другите? Дядото. Да, че им взем оръжие, ще там ще дам. Ето ги, тук вътре. Бре, за първи път се не обрах. Долу ли слязаха? Не, горе се качиха. Е, що че ме долу тук аз? Еми да не мали. Не да казва, взем оръжие. То дали има обаче? Е, ние нали върнахме два? Дай да го взимам, дай да го взимаме. Остай, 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 остай. Да ми дадеш напитка? После. Маш. Къде отиде? Е, готов за, вънк. Арве, са на гоница ли ще играем, ме? Чакай, че съм дърт, бе! Чакай, че съм дърт! О. Те ме вкара да седим около къщата, случайно ако има още. Кво викаш? Шефа каза да седим около къщата, случайно ако има още. Добре. Добре, слизаме долу това си. Слизаме долу за оръжие. Все пак, това е нашата къща, ой! Какво бе, щиш да стане, ако бяхме загубили? Едно, нямаше да пачка ми. Две, чакай да умрем. Три, нямаше да има шеф. Който ще вижда е яко. Е, ето ги нашите оръжия, гъсен бънк. Е, само те са си били вътре. Мале, другите оръжия ги няма. А нищо се преобляка, как ми я кажеш? Отвънка, отвънка излез, е тук. Аз трябваше да ги почна отблизо, ама... Аз докато стигна, вие ги оправихте. Къде сте бе? Горе. Къде горе? Може никой. Шерски. Могаш, как се казвам? Какво викаш, Даков? Нямам кола. Да, видях. Бачкат ли? Можеш ли да събираш? Де береш, така ли? Я? Кво? Е, чакай, бе. И прави ли нещо? Бере ли? Да, не. Те около 60 събра. Те изколи сега, кога ги правим? Димаш, прибираш, взимаш, прибираш. Аха. Димаш, прибираш, взимаш, дай ми е за пиене. Уф. Хубаво, ето. Ай, готово. Дай ми да е. И нямам. Имам само водка. Да, къща вече не е безопасност.
Няма смисъл да се задържаме тук. И аз така викам. По-добре това в града. Е, ще дам 6 лодки. Не, ще дам 3. То съм пич. Аз водки има. Имаш кафе. Нямам. Имаш, видях. Не, бъде, на мен ми трябва кафе. Дай ми двечки поне. Аз водка си имам. Е, добре. Господин Мечаник. Ох. Другите избегаха всички. Де отиваш? Да претърсим, нали има някой. Има ли? Има ли някой? Който и да е. В една вана. Вана са го оставили. Да умира. Аха! О, има и казино, бе. Ето тука са умрали. Какво бе? Ко искаш? Къде са другите? Ви заминаха всички. Къде заминаха? Ето къде види класата един. Останете парите къщата, ще отида ви ако прете. Кое, какво да посетим? Останете да пазите къщата случайно, ако се намърдат още. Добре. Ако видите... Ако видим... Ако видим какво? Ако видите нещо подозрително, някой да се върти наоколо, се свържете с някой. Да сте някой. Добре, добре. Или направо да ви дам номера си. Ами да, може. Кое? Номера. Пиши ли? Пиша. 238 тире 6233. Как да запиша? Иван Атанасов. Коле. Добре, готово. Аре, остана бе. Добре, ай. Вътре ще го дам да ли с крим първо? Аз го записах вече. Те ли? Само че аз се скрия долу. Е, нали трябва да я пазим, кой ще се криеш? Абе, ако ще я пазя, бяга тук. Добре, я отчем горе. Отчем горе в на тос стаята. Да игра на пиано. Кога се качи горе? Много ми се достраим, ле. Шит. Here we go again. Емле, извикай шефа. Извикай шефа да дой с... да пази, чули. Аз чам. Я с чам. Ама, не. Ложиш па. Не мога дой, че не. Чак, първа кушта. Ей, следвам. Фу, имеле.